Следващият ни гост е майстор-готвач, който владее тънкостите на техно-емоционалната кухня. Преди две седмици той впечатли участниците в третия сезон на MasterChef, както и зрителите на шоуто. Днес ще получите частен урок от един страхотен готвач. Той се е учил от кулинарни светила, като Жоан Рока и Ферран Адриа. Моля, посрещнете с аплодисменти специалистът по техно-емоционална кухня Георги Бойковски! Здравейте! Молекулярна кухня не е точният термин, би трябвало да се казва техно-емоционална, защото чрез техника създаваш емоция. Тези пелмени, така наречени, ще ги напълним с пушено сирене, кисело мляко и малко чесън. Следващата ни стъпка е да опушим сиренето. Правим една малка дупчица. Следващата ни задача е да си направим пияната от сирене. Слагаш една сериозна лъжица, без да се притеснявате. И с помощта на лъжицата оформяме и натъпкваме плънката надолу. Завършваме с нашото жълтъче. Завършваме с въздуха от копър. Декорираме с микрорастеница и сме готови. Както виждате, нищо сложно в ястието. Просто един фънки начин на представяне на нещо традиционно българско. При нас вече е шеф Георги Бойковски, а не Бойковски, както някои шефове се объркват, който след казармата заминава за Бреслова, уважаеми зрители, за да работи в ирландски пъб. След това попада в първия ресторант в света, само за десерти. Искам и аз да попадна там. Ние с днеска попаднахме на тази информация, искам и ние да попаднем там. В поредицата от кухни също, така отличени със звезди Мишлен, а днес отново народна земя, за да ни разказва какво се случва с него. Здрасти, Жоро, приятно ми е. Здравейте. Викаш нищо сложно в това ястие, малко въздух от копър. Определено. Това е общо взето на финала към днешна дата на твоя доста сериозен път. Но как започна? Не знам, като заминах... всичко започна, може би, от баща ми. Mm-hmm. Аз не го измислих аз да стана готвач. След седми клас ми даваха да си избирам една тетрадчица къде искам да уча. Аз, разбира се, най-близко до нас. Mm-hmm. Баща ми ме прати на 60 км в банка, трябваше хоз влак. Спомням, че първият ден, като ходих за малко да се разрева, но като отидах там и видях 300 момичета, 300 момчета, викам, оп, тук е за мен. Ще става купон. Да, и ми грейно смивчицата. И така, може би, започна. А ти всъщност отиде да учиш нещо специално с кухня. Да, в Тоха в Банкия. Точно така. Точно така, да. И изкарваш Тоха в Банкия. Изкарвам Тоха в Банкия. И си сигурен, че това е нещо, което искаш да правиш в живота си. Да, определено. Смисъл, сигурен не бях. Ама как се влюби? Защото едно момче, смисъл от всичките ти възможности да се влюби веднага в храната, не е толкова лесно. Не знам. Според мен, като го учиш, после нямаш много голям шанс да ходиш на друго место. Mm-hmm. Така и така си го учил и пробваш, нали? След това ме взеха войник и там, кой какво е учил, ти готвач. Попадна в кухнята. И оттам може би. Шеф Ангел Важулото ни е разказвал как е готвил той преди доста повече години от тебе в казармената кухня. Ти, кой е опит? Може би една от най-смешните случки в живота ми е там. В поделението във Враня служих аз. Тя е много голяма кухня. Има 9 електропарни казана от 500 литра. И ти от тях си сипваш в големи 100 кг, 100 литрови тенджери, за да си носиш на гишето да раздаваш на войниците храна. Да. А между тези, за изчистването на тези казани, има канал. И някой отворил там. Това и аз се боричкам с един приятел и спънах се назад и в супата, като в Обликс. Горещата супа. В горещата? Гореща. И какви бяха последствията? Опарих се, даже нали, железна на ръба, се удрах. Абе, ужас. Абе, така се сгънах в тенджерата. Готвача падна в тенджера. Но слава богу, не си пострадал сериозно. Не. А как? Колко продукти слагаш ти, за да сготвиш 500 кг супа? Много. Това какво е? Да, 800 кила лук, да, 300 кила картофи и такива. А преди това сядаш и белиш 800 кила лук? Не,
В смисъл, ние сме готвачи, имаше колеги, дето бе. Колеги, дето бе. Защото иначе ще ще падне голямо беле. Не, ще да стане, да, иначе. Да. И след казармата ти прескачаш границата метафорично и отиваш в Испания. Там как стартира? И с какво? Отидахме, нали, да отвориме въпросния Irish Pub, само че той беше в ремонт. И ни сложиха 15-тина човека в един хостел там, да спиме, където са сервитьори, готвачи, работниците там, където работят. Mm-hmm. И беше малко така 15 човека в една стая, с една баня, малко така сложничко. И сутрин, примерно, те ги караха на работа да работят по ресторанта, а мене да мия чини и да се уча, нали, на кухнята им. А на тяхната кухня специфична, да. Ето, мисля, че ни там гледаш. А, Жори, извиняй, аз не разбрах ти защо директно за Испания и за Барселона. Какво беше това предложение? Еми, така се случи. Аз работих в един тукашен Irish Pub. И преди да ме вземат войник за много малко. После като ме взеха, се върнах там да питам, нали, дали ще има работа. Mm-hmm. И те ми викат, бе, тук ще отваряме един такъв в Испания. И... Ела да помогнеш. Да, искаш и да дойдеш. И какво ми чини малко да се понучиш? Мих чиники малко, да. А как успя да излезеш да качиш следващото стъпало? Не, то ние отидахме, нали, с нагласта да го отваряме. Аз просто докато станат нещата, докато се построи, за да влезе малко в час, нали, и не говориш език, такова, трябваше да помиеш чини малко. Следващата ти стъпка е, фащаш се да учиш. Да, фанах се да уча това. Добре, че го направих. Да, допълнително разкажи, то университет бил някакъв много... Та университет по това време, ако не се лъжи, имаше само два в Европа. Един беше в Париж и този беше там в Барселона. И точно там, може би, се сблъсках с молекулярната кухня, в смисъл молекулярна, там така се наричаше, докато на Ферран Адриан не му писна, излезе и каза, че медиите са сложили кофти етикет, не би трябвало да се казва така, би трябвало да е техно-емоционална, защото всъщност ти чрез техника се опиташ да се създадеш емоция. А молекулярно няма нищо. Някакси стерилно звучи. Да, не звучи даже... Са, вярно ли гаджето ти плати образованието? Да, бившото гадже, да. Тя ми помогна много. Тя е испанка? Не, българка. Спомням си, 4 години и връщах парите. А, вие бяхте се разбрали ти да ги върнеш? Да, Да. Е, разкажи за нея, разбирам, че това е било сериозна, хубава връзка между вас. Да, сериозна връзка продължи 2 години, 3. Продължихме да живееме след това, като се разделихме, пак живеехме заедно, останахме си супер добри приятели. И така. Добре, ти как се справяш? Опиши ни малко живота ти в този момент. От една страна си бачкал, от друга страна ходиш да учиш, което също предполагам отнема много време. Много сложно нещо беше. Спомням си, че училището е на около 80 км от Барселона. А аз учих... Ти от банки си свикнал 60 км. Да, точно така беше някакси. Живех в Барселона, работех на 20 км от Барселона и учих на 60. И беше горе-долу, оставаш в 6 и си лягаш 3. И беше ужасно. И така си издържал няколко години? Да, две. Две. Казваш, че в този период от живота си бил склонен да вършиш глупости. О, да. Какво значи това? Не се по телевизията, но да. Кажи някой, което подлежи на разказване. На живота да се отдадеш. Нали, заведеница, работи, момичета. Ага, такива купони, да? Да, купончета. Чакай да не си... Но по принцип, ако знаете живота на него, това че е доста сложен, защото ти ставаш сутрин рано и се връщаш вечер много късно. Са някакси не отива всеки ден да се прибираш. Обикновено ти като свършиш работа, за теб тък му започва деня. Точно нощта. Да. И така. Ай, ти ги сливаш едни. Не върви всеки ден да се прибираш, е важната реплика. Много. Не е задължително. Така си е живота на готвача. И ти не се прибираш всеки ден? Да. Сега разбираме защо кажеш. С татуировките кога и защо започна? А, татуировките, от казармата всичко се започна и после всяка някоя случка в живота ми, където може би променя нещо и си... Я не посочи някой, който е променил нещо, а това пайка не е променил нищо там. Това пайка е логото на ресторанта, един първият ресторант за десерти в света. А, разкажи ни за този ресторант. Така, ми това е едно училище, което всъщност отваря преди 12-тина години ресторант, който е само за десерти. Което е пионер, нали, той все е първият и може би един от най-важни. Са втория има в Сингапур и вече мисля, че имаш още 2-3 там. Ти как попадна там? Ми трябваше да уча, защото пак посрамих. Трябваше да си измия срама пред родителите и пред приятелите си. Направих една глупост тук в България. Кажи каква? Отворих си едно заведенице, даже тебе съм те виждал там, Фънкис, където беше на втория етаж тук на НДК-то.
А, да, съм минавал там. Да, минавал. Какво се оказа? Еми, оказа се там, нали, случиха се някакви неща, не станаха, поизложих се малко. И... А, чисто финансово, като провал ли? Да, като провал, като такова, да. И не беше много окей, аз трябва. Нищо, това са хубави неща в живота. Хубави са неща. Житейски опит. Житейски опит, да. И за измия срама отидах да уча пак в Барселона, в точно това училище, защото е най-доброто въобще в света и така. И те взеха. А там имаше някакви страшни десерти, дето никога не сме ги виждали, имаш? Да, има. Което е, кажи някакъв десерт, дето никой от нас не го е чувал. Не чуван. Ние доста неща не сме чували, не знаем ритъци. Така че давай, просто стреляй. Козе сирене с червена чушка и джинджер и малина. Не сме го чували. Дори има, даже я снима някъде тук, може би ще бъде след малко. Със сигурно се било любопитно и интересно. Да. И другите, ти очевидно добре се справяш в това уникално място. Колко време изкара там? 2 години и половина. И защо го смени? Уи. След като очевидно си се чувствал добре там, на място. Да, даже заради жена. Дойде да живее, приятелката ми дойде да живее при мен, а там не се плаща много. Ето го десерта с чушката и козето сирене. Та нямаше как да издържа. Това вече е друга жена, не тази, за която говорихме. Да. Че тя дойде в Барселона да живее, аз нямаше как да издържа финансово и напуснах отива да работя на другото. За повече. И? Това оказа ли се решение добро? Не. Не се получи. По принцип в Испания в елитните ресторанти не се взимат много пари. И аз защо? Това е логиката. Заработиш за престиж. За да го имаш в CV-то си. Да, и те го използват и ти плащат минимума. Точно колкото и казват, брато, ти от тук си на мен, ако искаш, да. И аз така, добре, айде, ако искам и пробвах, нали, за двойно повече пари отивах да работя, ама пържих калмари и правих пая. Не е престижно. 3 месеца само и викам, какво ще да става, айде пак. Скучно ти беше. Да, не беше за мен. И айде пак, какво направи като следваща крачка? Отидах. Нали, то в училището ми помогнаха и отидах при братята Рока. Всъщност те са там доста сериозни в бранша и почнах там при тях. Ресторантьори, които имат Very Good? Верига не, има 2 ресторанта. Единия с 3 звезди, има един път най-добър ресторант на света е бил даже. И имат като ресторант, дето хората могат да го посетят, защото за да отидеш там, ти трябва 1 година... В този първия, да. С 3 звезди, за да отидеш. Трябва 1 година резервация преди това. 1 година предварително, много пари се плащат. А какво това, значи много пари? И 300 евро на човек без напитките. Аха. А добре да ние, защото всеки слушаме тия ресторанти. Чакай сега да довърши той. И понеже в този не можеш да отидеш реално. Да, си обикновен човек. И те затова си отворили един друг, където е в центъра на Барселона, много по-достъпен, 1 звезда Мишлен има и се предлагат тестята от миналата година. Аха. Аутлети. Така наречени аутлети в ядалето. Виж колко интересно, че той има мода и при вас, нали? Да. И там като попадна нещо преломно, случи ли се в живота? И преломно не. Там се усъвършенстваш, добиваш практика и самочувствие. И оттам точно стана, че отидах в Мадрид, където в 3-звездния ресторант, където работих 2 години, вече да се доусъвършенствам още. Добре, аз предлагам, докато продължаваш да ни разказваш твоята изключително интересна история, да започнеш и да ни показваш изключително така нетрадиционните неща, които приготвяш по твоя техноемоционален. Аз веднага имам въпрос към Жоро. Техноемоционална кухня, ти спомена се тук там, но пак кажи ни с 2 думи, какво означава това? Всъщност е нормалната кухня, то си е една нормална кухня, ето сега примерно ще ви направя пържени филийки. Пържените филийки с мед. Много обичаме. Да. И ще го представим по по-оригинален начин, за да създадем емоция и усмивка. Ето точно вкараме на практика това, дето казахме. Тоест това е принципа на техноемоционалната кухня. Да, взима стандартни или конвенционални манджи ястия, но ги представя вече по коренно различен. Да, променяш агрегатното състояние, текстурите, за да стане по-интересно. Аха, примерно ако е сладко, да кажем от вишни, може да е течно, може да е желирано, може да е във формата на нещо друго. Ето. Така. Това са пържените филийки, които са си пържени филийки, просто във формата купчета. На купчета. Малко по-апгрейднато сме го направили, всъщност това е бриош. Аха, значи не са пържени филийки. Всъщност са. Да. Това ще ги... Деси. Малко те лайк тук. Киснеме ги 12 часа в мляко, за да са много сочни и после ги пържим. Стига, бе. Да. Това е страхотна техника. И както е пролет, в момента даже десерта се казва пролет, мед и цветя. И съм... допълваме пържените филийки с мед и лавандул в случая. Лавандул, роза и теменушка. А това, което сложи сега, какво е?
Това е за да не се подхлъзва сладоледа, а всъщност е бисквитка. Ага, бисквитка. Да, бисквитчица. Ще имаме и сладолед. Канапе на сладоледа. Да не се подхлъзва. Да, все едно сладко от виолетки има, всъщност ние сме го направили на сладолед. А какво се случи с тази жена, в името на която ти си се отказал от работата, която ти е доставила удоволствие? Пътя ни раздели, пътя в живота, нали знаеш, всичко се случи. Ти май не си имал малко жени в живота си, така ли да го кажа? Може да се каже, да. Имаш ли сериозна жена до сега? О, разбира се, женен съм, бременна е в 6-тия месец. А, о, браво. Браво, Жоре. Момче или момиче? Момиченце. Е, да сте живи и здрави, чудесно. Майстори сме така, Жоре. Нали? Да, да, да. Готвиш ли у вас редовно или ти омръзнал? При мен е малко сложно, защото като се прибира съм доста изморен и в доста случаи готвя, разбира се. Не мога да се кажа, че не мога да готвя, ама не е така да кажеш. Съпругата ти готви ли? Готви, да. Готви. Не мога да се оплача. Ти склонен ли си да приемаш така по-импровизираните опити в кухнята? Защото предполагам, че тя не е на твоето ниво. Да, по принцип не съм много склонен, ама сега приемаш ги, какво правиш? Жена ти, какво да я правиш? Добре, разбирам, че си брал, чакай сега дали ще успея да възпроизведа точно името, гигантски български праст. Гигантски праст край Копенхаген, там, обаче. Копенхаген, да. По какъв повод се случи това? Еми, в Нома, като работиш, обикновено група готвачи всеки ден отиват за различни работи да си берат. Я листа от бреза, я борови връхчета, разни листенца събираме за украса и понякога в сезона, който бях аз, беше зима, тогава расте прас и брукселско зеле и отидахме на нивата там до Копенхаген. И замръзнала земя, духа вятър, даже си спомня, че снега валеше на хоризонтално, не вертикално. И вие ще берете праст. И ние ще береме праст. И дърпаш то замръзнала земята. Ужас. И идва човечица, дето се грижи за нивата. И ни дава чайче да си пиеме. Да. Да, и почнахме да си говориме, нали, кой за какво, кой откъде е, защото всички, нали, са от различна националност. И той каза, ти българин, ти знаеш ли, че в момента береш български гигантски прас? Явно е сорт, дето са си го приспособили да си го гледат там. Да, и там има нещо българско. А защо е толкова важно лично да ги наберете всичките тия неща? Не може ли да пратите някой, както в казармата казваш, имаш ли си колеги, които береха лука? Защо трябва гигантския прас лично да го набереш, не разбирам. Ами философията на този ресторант е такава. Сами да ходят да си берат нещата и изключително сезонно да се работи. В смисъл, те затова правят толкова, ферментират неща. Всичко да е пресно и актуално. Да, и даже да е минал през ръцете. Точно така е. Какво сложи си най-последно? Това е текстуризиран мед. В смисъл, хайвер го наричаме. От а мед. Това е хайвер от мед. Хайвер. Е, това е невероятно. Текстуризиран мед. Е, как го текстуризираш? Той си каза, пържени филийки с мед. Да, да, ама как го текстуризираш? Това е с агар-агар, едно водорасло, излиза се от водораслите. А това е са карамезирани листенца от жасмин. На обяд, помня. Нали? Да. Вика, елате да хапте гарагар. И ние, не искаме, не искаме днес гарагар. Това сте те показват, но ние доста между другото сутрин. Преди, а гарагар е по-старо. Да, сме го подкарали с Ицо Хазарта по кулинарните въпроси. Да. Добре, какво става с нас? Стрес тест почва за тебе вече, защото има една минута, Жоро. Да, и стрес. А, това е сладоледа. Ето го. А, ти го държиш в някаква специална така. А сладоледа е просто сладолед или при него има нещо специфично? Ми специфично, че не, няма. Сладолед от теменушки, в смисъл взимаш паста. Нищо особено, въздух от копарите на сладолед теменушки. И текстуриран мед, хайвер от него. Да, в смисъл това ще е въздуха от лавандул. Като според мен лавандул е доста агресивно, доста агресивен вкус и затова го правиш в най-леката възможна текстура. Това е като лапнеш нещо, глътнеш нищо. Mm-hmm. Браво, гледай го, Жоро, какви ще я прави. Аз съм вече впечатлен. Нямаш много време, Жоро. А защо се прибрал в България? Ами така се случи. Заради жена? Да, общо взето. Пак ли заради това? Да. Ти се, значи жените те отвеждат на различни места. Не, е ли заради жена ти? Жена ти? Не, заради жена ми. Не. Предната ми разби сърцето и аз викам, какво да правя, я да се прибера. А съжалява ли си някой за това решение? Доста често, но вече не е. Смисъл, със сегашната ми жена всичко върви чудесно. Тя дава смисъл на цялата тая работа, дето случваме. Mm-hmm. И съм щастлив, тъй че няма какво да съжалявам. Сложи въздух от лавандула и сега поръси с цветенца. Да, затова сказваме ти цветя. Mm-hmm. И знаеш ли сега, че един човек от кокалене с
с огромен апетит ще изяде всичко това. Къде текст, погледна, емоционално. Не, не, двете ти ръце, които съдят в джобовете ти. Да, те, там се приготвили. Приготвили ли са ви лъжици? Ами ще ни приготвя, Жори. Ние сега ще пусим едни реклами и докато те свършат, тук няма да остава нищо по тия чиновник. Супер. Добре, благодарим много. Страхотен десерт, много добре плейтвани, както сега се изразява напоследък всички. Благодаря, мастер шеф. Пожелавам успех. И на мен много. Поздрави вкъщи. Сега предстои мода, уважаеми зрители. Деси, подскажи на хората какво точно ще стане. Аз мисля, че направо Тони и Ирина ще ни подскажат лично. Yes.